уважаеми зрители! Най-накрая, уважаеми зрители, стигнахме до дълго очаквания миг. Предстои ни да видим ексклузивна предпремиера на песента "В гората". Тя е продължение на хита, който направо взриви интернет от икебана "Дървесата ги боли". Култовият изпълнител на парчето ще изпълни специално за зрителите на нашото шоу. Ще излъчим част от клипа на песента, който още не е готов, но ще види бял свят. Май, че този петък, на 21-ви, в интернет. Преди да прекъснем за късните новини, исках ще да кажеш едно изречение за режимета на песента и да ти даваме дума. Благодаря на големия ми приятел Пламен Велинов за екебаната и за "В гората" режимета и на Пепе Артига за латиноверсията на екебаната. А сега бурни аплодисменти за Деян Неделчев!